Здравейте! Миналата година в дните на автосалона във Франкфурт BMW представи обновения X6. За няколко дни имам на разположение този син красавец във версия M50. Купето в версия F6, за разлика от предишното, което се казваше G01, говорим за заводския индекс, има определено нова визия, както в предната част, така и отзад. Има, разбира се, промени в окачването, има и много промени в салона. Нека започнем с дизайна на екстериора. В предната част, тук виждаме големи решетки бъбреци, които подобно на наскоро представената 8 серия, са в един специален сив цвят. Естествено, зад тях има подвижни штори, които се отварят тогава, когато двигателят има нужда от охлаждане. Подобни жалузи има и в долната част, там където се подава постоянно въздух към радиатора. Нови с малко по-резки черти, лазерни фарове, които осигуряват наистина страхотна видимост навън нощно време. Светодиодни светлини за мъгла, дневните светлини са тук и една новост. Ако шофьора поиска, може по време на движение, иначе в момента в който се отваря вратата и се отключва автомобила и се отваря вратата, светват решетките бъбреци, една атракция, която ще се понрави на по-младите от вас. В долната част, разбира се, имаме M броня с M спойлер, отстраните има M прагове, M джанти, гумите са с размер 22 сола. Отзад има нови стоп светлини, светодиодни, които по форма приличат малко на тези при 8 серия. Петата врата е малко по-заоблена. В долната част на бронята има дифузор в двата края. В специални трапециевидни отвори има скрити две двойки на крайници на автоха, като крайните от тях имат клапи и тогава, когато бъде избран режим спорт, звукът, който излиза и припукването, което излиза от автоха, наистина гали ушите на околните. Ето малко повече подробности относно размерите на този автомобил. Дължината на новия X6 е увеличена с 26, широчината с 15, а междуосието с 24 мм. В същото време височината е намалена с 6 мм, а предната следа е увеличена с 44 мм. X6 M50 е дълъг 4935 мм, широк 2004 мм и висок 1695 мм. Междуосието е 2975 мм. Диаметърът на завой е 12,6 м. Клиренсът е 216 мм. Резервуара побира 83 литра, а обемът на багажника е от 580 до внушителните 1530 литра. Собствената маса е 2310 кг. Гумите са с размери 275 на 35 на 22 отпред и 315 на 30 на 22 отзад. Окачването на BMW X6 е независимо на двойни напречни носачи отпред и многоточково отзад. Базовото оборудване включва пружинно окачване с адаптивни амортисьори. Като опция, за разлика от F1, където само на задния мост се монтираха пневматични елементи за изравняване на купето, тук при новия G6 може да се монтира пълноценно въздушно окачване, което променя клиренса с 80 мм. Ако към това добавим активните стабилизатори за напречна устойчивост и завиващите колела на задния мост, става ясно защо баварците твърдят, че новият X6 притежава впечатляващо пътно поведение.
Сядвайки в салона на Хих 6, попадам в една типична за марката обстановка. М-волан с лопатки за смяна на предавките. Зад него има, подобно на 8 серия, голям цветен екран с висока резолюция, който променя своите показатели според това дали е избран режимът спорт, комфорт, еко, еко про или индивидуал. Дясната страна 12,3 инчов, също сензорен цветен дисплей, който се ползва от навигацията, от мултимедията. Пред моите очи имам голям цветен хит-ап дисплей, който показва цялата необходима информация. Блока за управляване на осветлението е разположен тук в ляво. Въпреки че светлините могат да се включват автоматично и автоматично да превключват. Тук има блок, от който мога да избирам ръчно, ако трябва да включа светлините, светлините за мъгла и така нататък. На продължението на централната конзола има бутони, които са идентични с тези при 7 и 8 серия. За изключване на тракшен контрола и системата за стабилност, бутона за избиране на камерите, с които може да видим какво става 360 градусов поглед около автомобила. Бутона за изпиране на старт-стоп системата, бутона за стартиране, който заедно с джойстика и с лоста за управляване на трансмисията са с така наречения диамантен ефект. За тях са бутоните, с които се избират режимите Sport, Comfort, Eco Pro, Adaptiv и бутоните за ръчната спирачка. Тук обаче, за разлика от 7 и 8 серия, имаме и бутон за спускане по наклон. Това не е автомобил за офроуд, но въпреки всичко е хубаво човек да има нещо такова под ръце. Седалките. О, какво да кажа за тези седалки, това са наистина нещо страхотно. Перфорирана кожа, системи за отопление, вентилация и масаж на двете предни седалки, електронастройки, много удобна позиция, по височина и по широчина за седене, автомобил за дълги пътувания. Отзад мястото по принцип е за двама човека, но ако се наложи може да седне и трети. Тук имам огромен стъклен люк, който има според хората от Мюнхен 15 000 светодиода, които светят нощно време, имитирайки звездно небе. Е, сега не е като звездното небе при Rolls Royce, но наистина е приятен гъдъл това нещо над главата ти да свети и то. Светлината може да се променя според амбиентното осветление. В случая ние са избрали един лилав цвят. От системата за настройки мога да избера до 30 цвята на амбиентното осветление, различни на горна, долна част, на таван и така нататък. Тук пред мен има място за закрепване на таблети, които се поръчват допълнително. Има и USB-C за електронни джаджи. Отделен извод за климатика на тези, които пътуват отзад, от двете страни. Удобен подлакътник, в който има място за поставяне на дребни предмети, място за поставяне на чаши с безалкохолно. Ако не се ползваме от него, вдигаме го и тук по средата, както вече казах, спокойно може да седне и трети човек. Малко по-коравичко е, малко по-издигнато е, но на късно разстояние, при всички положения, спокойно би могъл да се превози и трети пътник отзад в този автомобил. Идва време да видим какво има под предния капак. Както в началото обявих, това е най-мощната версия на Хих 6 М50. Задвижването става от 4,4 литров V8 бензинов двигател. Максималната мощност е 530 конски сили. Максималният въртящ момент 750 Нм. Те преминават през 8 степенна автоматична трансмисия Steptronic. Отправят се към 4-те колела през интелигентно фирмено задвижване Hix Drive, което искам изключително много да подчертая, че не е за офроуд, а е за осигуряване на по-голяма стабилност при изключително голямата мощност и при високите скорости на движение. Защото този автомобил може да се движи бързо, може да се ускорява бързо, може да спира бързо. В началото пропуснах да кажа, че той е оборудован с N-спирачки с огромни вътрешно вентилирани дискове, които наистина принуждават автомобила да спира много бързо. Ако се наложи, все пак, въпреки че автомобилът е с 22 цолови гуми, в такъв лек офроуд не е проблем да излезете. Но ако някой иска да ползва офроуд с този автомобил, ще трябва да се поръча пакета офроуд. Въпреки че тук имаме и система за спускане по наклон, но това е истината. Автомобил за бързо придвижване по твърди пътища. Но нека се върнем към двигателя. Според завода производител, ускоряването от 0 до 100 става за 4,3 секунди.
ще го изпробваме. Максималната скорост на движение от 250 км в час, ограничена по електронен път, няма да я ползваме, защото не ни се плащат глоби. Средният разход на гориво. С две цифри. В края на теста ще изпишем колко е бил нашия разход на гориво.